Одата Левски от цикъла Епопея на забравените на Иван Вазов. Този запис е направен за LibriVox. Всички записи за LibriVox са обществено достояние. За повече информация или за участие като доброволец, моля посетете LibriVox.org. Левски. Манастирът тесен за моята душа е. Кога човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни и да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори. Това расо черно, що нося отгоре, не ме помирява с тия небеса. И когато в храма дигна си гласа, хим да пея Богу, да получа раят, мисля, че той слуша тия, що ридаят, в тоя дол плачевни, живот нетърпим. И моята молитва се губи кът дим, и Господ сърдици затули охото на светата песен и херовикото. Мисля, че вратата на небесни рай, накъде изглеждат, никой ги не знай, че не таз килия извожда нататък, че и света шумен пътят е по-кратък, че сълзите чисти, че вдовишки и плач, че потът почтенни и на прости урач, че благата дума, че правото дело, че светата правда изказана смело, че ръката братска, без гордост, без вик, подадена с Кришно на някой клетник, са много по-мили на Господа вишни от всичките химни и тропари лишни. Мисля, че човекът тук на този свят има един ближен, има един брат, от кои се склетва монахът отказа, че цел по-висока Бог ни тук показа, че не с това расо и не с таз брада мога да отмахна някоя беда от оня, що страда. Мисля, че канонът мъчно ще направи да замъкне стонът, че ближни ми има нужда не в молитва, а в съвет и помощ, когато залитва. Мисля аз и още, че овчарят същ с овцете живее, на пек и на дъжд, и че моите братя търпят и го страшно, а аз нямам нищо, и чето е грешно. И че ще е харно да оставя вече таз ограда тиха от света далеч, и да кажа тайно 2-3 думи нови на унес, що влачат тежките окови. Рече и излезе. 9 години той изкита се бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново, и с сърце порасло и за кръст готово. И носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, кът за една ближна обща веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше кой е сърцат, си реч честен, участник да стане в подвига свят. Всяк един слушател беше му и брат. В бъдещето тъмно той гледаше ясно. Той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и като дете прост, и като учелник живееше в пост. Горите, полята, познати му бяха. Всичките пътеки кракът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас. Хижата го знаеше. И на всеки час вратата и за него отворена беше. Той се не боеше, под небето спеше. Ходеше замислен, сам си, без другар. Тая зара млате, до вечера стар. Одеве търговец, сега просяк дрипав. Кога беше нужно, хром и сляп и клипав. Днес селото глухо, утре в някой град. Говореше тайно за ближни преврат. За бунт, за свобода, за смъртта, за гробът. И че време е вече да възстане робът. Че щастлив е оня, който дигне пръв народното знаме и пролее кръв. И че трябва твърдост, кураж, постоянство. Че страхът е подлост, гордостта пиянство. Че равни сме всички в големия час. Той внасяше бодрост в народната свяст. И всякоя възраст, класа, пол, занятие, взимаше участие в това предприятие. Богати с парите, сюрмахът с трудът, умите си глата, учени с умът, а той беден, гол, бос, лишен от имотът, за да е полезен, дал си бе животът. Той беше безстрашлив, той беше готов 100 пъти да умре на кръста Христов, да гори кът Хуса или кът Симона, за правдата свята да мре под Триона. Смъртта бе за него и приятел, и брат. Зашил беше тайно в ръкава си яд. На кръста му вярно оръжие висеше, за да бъде страшен, кога нужда беше. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън. Обърнал се беше на дух, на огън. Думата си цяла лейше в едно слово. Понявга чело си мърщеше сурово. И там се четеше и укор, и гняв. И душа опорна, и железен нрав. Той беше невидим, фантом или сянка. Озове се в черква, мерне се в седянка, покаже се, скри се без знак и без след. Навсякъде гонен, всякъде прият. Веднъж в събрание едно многобройно, той влезна внезапно, поздрави спокойно и лепна плесница на един потлец. И излезе тихо из малки градец. Името му беше знак зарад тревога, властта беше вредом невидима, строга. Обсаждаше 20 града изведнъж да улови той демон вездесъщ. От лице му мрачно всички се бояха. Селените прости светецко зовяха.
Избрани, сдушени в тайни места, слушаха с трепет, с зяпнали уста, неговото слово сладко и опасно. И тям на душата ставаше по-ясно. И семето чудно падаше в сърцата и бързо растеше за жътва богата. Той биде предаден и от един поп. Той е мръсен червяк, той е низък роб. То с позор за Бога, той пятно на храма. Дякона погуби чрез черна измама. То с човек безстиден с ниско чело, пратен на земята не се знае защо. То с издайни грозен и божий служител, който тая титла без срам бе похитил, на кого устата пълни с яд и злост, изрекоха подло, фанете тогос. На кого ръката не благословия, а издателство свърши и гръм не струшия. И чието име не ще спомена, от страх моята песен да не осквърна. И кого родила една майка луда, който равен в адът има само Юда. Хвърли в плач и жалост цял народ тогас. И тос човек и още живее между нас. Окован и кървъв, в тъмница ръгнат, апостолът беше на мъки подвъргнат, ужасни, напразно. Те нямаха власт над таз душа яка, ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание не издаде в мракато и гордо страдание. Смъртта беше близко, но страхът далеч. И той не пошушна предателска реч. И на все въпроси, грозно изпитание, един ответ даде и едно мълчание. И казваше: аз съм Левски, е имена. И никое име той не спомена. Но тиранът люти да убие духът, една заран Левски осъди на смърт. Царете, тълпата, мръсните тирани, да могат задуши гордото съзнание, гласът, който вика, мисълта, що грей, истината вечна, що вечно живей, измислиха всякой по една секира да уморят всичко, дето не умира. Зарад Прометея, стръмната скала, ядът за Сократа с клеветата зла, синджир за Коломба, кладата за Хуса, кръста на Голгота за кротки Исуса. И по този начин най-грозният конец в бъдещето става най-сяен венец. Той биде обесен. О, бесило славно! По срам и по блясък ти си с кръста равно. Под теб ни видяхме уви да висят много скъпи жертви и да се тресят. И вятърът южни с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, бесило славно! Теб те освети смъртта на героите, свещено си ти. Ти белег си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа. И лъвът, и храбри, и смъртта до днес под тебе бесило правеше ни чест. Защото подлецът, шпионът, мръсникът, в уния дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с продадена съвест, с позорно чело. И смъртта на тебе, о бесилко свята, бе не срам, а слава нова на земята. И връх, откъдето виждаше духът, към безсмъртието, попрекия път. Край на одата Левски. Одата Бенковски от цикъла Епопея на забравените на Иван Вазов. Този запис е за LibriVox и е обществено достояние. Бенковски. Планината пуста, дивота и съне, вред пространства голи, барда, урви, тръне, в пустинята влада някой гробен дух, небосводът гледа оплашен и глух, лесовете черни, на край кръгозорът, мяркат се, тъмнеят. Надалеч в просторът орел един плува, бавно се върти над някоя мърша, що му дъх прати. По скалите зеят страшни пукнатини, затулени с храсти, легла на гадини. Сипе и безродни, плешиви барда, стръмнини без дървя, реки без вода, душата измъчват и плашат окото. Из един там глух дол, обрасъл с глугина, сега върви тихо някаква дружина. Вождът е Бенковски, Бенковски е сам, Бенковски я води в пустинята там. Героят, юнакът с мисъл на челото, на подвига знаме, душа на делото. Човекът, що даде фаталния знак, и цял народ смело тикна своя крак. Желязната воля, железните сили, могъщото слово, що слаби укрили. Гласът, който каза: вървете, да мрем. Ставайте, робове, аз не ще я рем. И ние трептяхме пред тоя глас мощен, пред тоя демон таен, призрак полунощен, който произнесе страшните слова. Той сега вървеше с клюнала глава. Другарите му верни, разбити и прашни, мязаха на мощи и на сенки страшни. 70 бяха, 4 са днес. Другите паднаха, едни в боя с чест, други в плен срамотен, други пък бегаха от тяхната участ, като се обояха. Тъжно те вървяха в заглъхнали мир, по пясъка ситни, издивния шир.
с пушки без патрони и с крака без сила. Всяка кост се клати, боли всяка жила. Подвигът е труден, пътят е свиреп. 15 дена без отдих, без хлеб. Скитат се в горите, борят се с тиранът, спекат с дъждовете, изтреви се хранат. Често мисъл мрачна дохожда им тям, но бързо изчезва, Бенковски е там. Бенковски ги пази мълчалив и страшен. В бедите поддръжка и пример всегдашен. Той държи, не охка, той е само блед. От време на време издумва, напред. И гледа на изток и води ги смело. И бурно се бърчи бледното му чело. В глава му се блъскат мисли цял рояк. И кроежи тъмни, и лучи, и мрак. И ярост отровна кипи му в гърдите. За толкова с нещастия, надежди разбити. За толкова жертви и вяра и труд. Отишли на вятър под натиска лют. И бунтът пред него като облак чуден. Фърчи като от някой ураган прокуден. Накъде отиват? Изведнъж гръм раздаде се силно от ближния хлъм. Кът снопове падат трима другари. Кръв димеща, топла, пясъка прошари. Пушекът се пръсна и гръмът мина, кът напълни сек от цяла планина. Потерята скокна от своята посия и шумно изкряска, смелост уловия. Тя видя един прав, и то кървав, сам. 20 пушки мерят изново насам, готови куршуми и огън да храчат. «Предай се, разбойник!» – извика водачът. Изганта внезапно загради от връст, сетни и неприятел с жажда за мъст. С радост свирепа, с увереност дива, че вече държи здраво плячката си жива. Тогава ранени и прав, трепетен, див, с поглед безнадежден, почти горделив, с пет рани с нагата, при прагът на гроба, кът не щя да падне, както пада роба, гръмна се в челото и сред гъсти и дим падна мъртъв, хладен и непобедим. И Хаджи Люзгяр Бей, главатарят стари, пристъпи зачуден с хищни си другари, към таз жертва силна, към тоз горд юнак, който му избягна с такъв славен бяг. Погледна чело му, с топла кръв покрито, и очи му страшни, вперени сърдито. И ръка му взела револвера с мощ, като че се готви зарад битка йощ. И уста му бледни, открити към свода, като че ще викнат смърт или свобода. И усети почет, и трепет, и студ. И викна оплашен, кой е той луд? Но всички мълчаха. Тогас от земята един труп пошавна, отвори устата, пробуден от сила тайна, непозната. Изглас издихаещ, кът ръка простря, Бенковски продума и тихо умря. Край на одата Бенковски. Одата Кочо от цикъла Епопея на забравените на Иван Вазов. Този запис е за LibriVox и е обществено достояние. Кочо. Защитата на Перущица. О, движение славно, о, мрачно движение. Дни на борба горда, одни нападения. Епопея тъмна, непозната нам. Епопея пълна с геройство и срам. Храмът беше пълен с деца и невести, с въстаници бодри и бащи злочести, които борбата в тези зидове сбра. Участа си всякой вече я разбра. Врагът от 3 деня наоколо храма гърмеше отчаян. Ни страх, ни измама, ни бой, ни закани нямаха успех. Борците държаха и никой от тех за сдаване срамно остана отвори, и лицето първи да си опозори. Оградата прилична на пещ, задушена, пълна с въздух горещ и с дим барутен. Свирепият глад издаваше вече своя вик познат. Децата пищяха оплашени, бледни, пред майки убити от трупове ледни. Борбата кипеше отвътре, отвън, във всичките очи пламтеше огън. Болнави и здрави, богати, сюрмаси, русите главички и белите власи, взимаха участие в последния бой. Майката мълвеше, чедо, не се бой, и даваше сино напълнена пушка. И старата баба, що едвам се люшка, носеше куршуми в своите пола. И мъжът, учуден, имаше крила. Отзади до него, жена му любима, гледаше злъка, попал дали има. Децата пищяха, като за път пръв, чеваха гърмежи и гледаха кръв. И боят кипеше отвътре, отвън. Много борци хладни спяха вечен сън. И димът беше гъстък, и смъртта не беше ни грозна, ни страшна, и кръвта шуртеше из женски гърди на место млеко. Лудост бе пламнала във всяко око. Старците търчаха с ярост на лице и търсеха пушки с трепетни ръце. Отвън враговете диви, побеснели, с ганбаши бузуци храма налетели, фучаха, гърмяха, надаваха рев и падаха мъртви в немощен гнев. Главатарят техен, в кръв топло оквасен, на таз жътва дива гледаше безгласен. И страхът неволно обзема духът, пред те сраи слаби, що сееха смърт, и вместо му уби, плач, пущаха куршуми. Изведнъж далеко, на голите друми,
Войска се зададе, стрясък, тичеш ком. Сганта се зарадва, а в Божия дом душите сетиха трепет и смущение. Като пред десница, що принасям щение. Битката отихна, разредя димът, и някой глас чу се, че ехти в шумът. Ние се бихме, братя, с баши бозуци, защото са мръсни, диви и хайдуци. Ето царска сила, да се предадем. Не щем, не, не бива, по-добре да мрем. Пушките си дайте. Не, не, що да сторим? Да се покорим ли? Мълчи, да се борим. Предателят кой е? Долу, викат с бяс. Спогодва не става между тях и нас. Една жена викна, чуйте, срам! И пушна към войската царска и падна бездушна. И гърмът разклати смаяния народ. Трепна всяко сърце и всяко и живот. Огънят обхвана тия души горди. Да се не вдадеме на турските орди. И гърмежът почна, и боят с гнев. Подзе своя страшен и гробен напев. Но и още по-страшно и още по-гробно. И смъртта из храма в очеше злокобно. Отчаяние мрачно лицата въпца. Майки не познаха своите деца. Отвън срещу храма, зяпнали по шкала, забълваха пламък и бомби и хала. И стените стари разлюляха с звук, като внезапни вятър планинския бук, като тръс подземен, но гажди повторен. Изведнъж видяха там зидът съборен. Перущице бедна, гнездо на герой, слава, вечна слава на чедата твой, на твоята пепел и на твоя гроб, дето храбро падна въстанали и роб. Слава теб, че ти се удържа до крайност и бори се в пушек и падна със сяйност. Ти в борбата черна и пред турски гнев издигна високо твоя свилен лев и глава не клюмна и меча не даде и твоята светиня срамно не предаде и нашата свобода ти я освети и за толкова с жертви гордо отмъсти. Поклон на теб, граде, пепелище прашно, над борба юнашка свидетелство страшно. Твоите чеда бяха силни в трудни час. Твоята гибел беше тържество за нас. Защото ти падна със падане ново и в нашата история тури светло слово. Защото ти блесна в синия простор сред многото подлост, сред общи позор. Защото пропадна и в гроб се халоса славно както Прага, както Сарагоса, обвита в пушек, окъпана в кръв. Защото ти, сетня, пример даде пръв как мре народа и не моли Бога. И не рече милост в общата тревога. И нищожна, тъмна, без крепост, без мощ, и с голи ръце, и без никой вощ, без минало славно, без примери славни, що малките правят с великите равни. Ти с твоята смърт, страшна и храбри моми, Картаген надмина, Спарта засрами. Но войската скоро храма окръжава, от всякъде ужас и смърт приближава, и сгънта, опита от лакома стръв, и гладна за блудство, за месо и кръв, и скърца с зъби. Бомбите трещяха, и момите красни с децата пищяха. Слисаните майки с поглед страховит, плъскаха глави си у голия зид. И падаха. Други с настръхнали власи, в своите колене душаха деца си. В тоя миг Кочо, простият чизмар, наранен, отслабнал и бунтовник стар, повика жена си, млада хубавица, награди с детенце с златна косица. И рече, невясто, виж, настая сеч. И по-лошо нещо. Ти разбираш вече. Искаш ли да умреш? И клетата майка, бледна, луда, няма и без да завайка, сложи си детето с трептящи ръце. И като го целуна в бялото челце, застана и рече. То да е отзади. Удряй. И Кочо ножът си извади, кървав из гърди. И чучур червен бликна и затече. И Кочо втрещен погледна детето. То плачеше клето. Майка ти не ще е сама на небето. Рече и замахна, като в някой сън, и възви глава си, пламнала в огън. Главицата падна, трупът се затресе, и кръвта детинска с майчината се смеси. И Кочо пак рече, не остана мощ, но за един удар имам сила и още. И ножът димещи опря с две ръце, право дето тупа негово сърце. И падна обагрен, грозен, страховит, с отворени очи и с нож забит. И храма техтеше от моми, невести, кът падаха в кръвие или в безчестие. И Господ от свода през гъстия дим гледаше на всичко, тих, невъзмутим. Край на одата Кочо. Одата «Братя Жекови» от цикъла «Епопея на забравените» на Иван Вазов. Този запис е за LibriVox и е обществено достояние. Братя Жекови.
В една ниска плевня, по тъмната стряха, двамината брати укрили се бяха. Четата отмина, по-старият брат, от треската фанат, разтреперан, бляд, лежеше наголо в ръка с револвера. И той рече слабо: защо тъй трепера? Животът отива, в огън горя, под таз плевня тясна, страх ме е да мра. Ще ми се на воля, в боя, на полето, поне да издъхна и куршум в сърцето. Внезапно на двора се чу шум голям и глас викна гърлест: излезте оттам! Стопанинът оплашен, гости си обади. Вчера ги прие той, днеска ги предаде. Защото страхът е бездушен и слеп, на малките души съветник свиреп. Той е дух, що лази в тъмното му царство, подлоста братува с тъпото коварство. И човек от него е жълт като смин, и бащата сочи скрития си син. И майката пуща детето на друма, кът бяга, и тихо, улекна ми, дума. И не сеща трепет, ни любов, ни жал, защото душа и страх е завладял. Но Михаил Жеков, бръз като вихрушка, става, болен, бледен, грабва своята пушка и гръмва към двора и вика: назад! И косата штръкна на по-малки брат. И турската папла чизрева: удрете! И битка се почна между враговете. Дворът вече трепери в гармежа, в димът. И двамата братя до входа стоят, с револвери черни и с мъжко решение да умрат. Очи им с кръв са налени. Сърцата им чукат, ръце им треперят и пращат в купа и ужас, и смърт. Плявата е мека, но пропуск не дава. Куршумите удрят като скала здрава. Боят е неравен, двама срещу сто. Като трой ястреби над птиче гнездо, убийците тичат, ревът, обикалят плевнята и пушкат, и в прах се повалят. Като кокошки много, що ги гази мор. И кръвта се лее по шумния двор. Огън дайте скоро, викна Мустафата. И падна. Куршумът пръсна му главата. Да запалим, викна смаяната Сган. И в плевнята скоро проникна думан. Михаил остана корав като камък, но брат му отслабна пред близкия пламък. Да се вдадем, рече. Тук ще изгорим. Страшно му отравя горещия дим. Михаил бе страшен, злобно затрепера. Ти не си ми брат бил. Вдигна револвера и гръмна в тила му. Братът се простря. Михаил погледна и рече: умря. И сред гъсти и пушек пак рече: ще сваря. Гръмна се в челото и падна в пожара. И две души бели в грозния плам фръкнаха към Бога, свободни, без срам. Край на одата братя Жекови. Одата Каблешков от цикъла Епопея на забравените на Иван Вазов. Този запис е направен за LibriVox. Всички записи за LibriVox са обществено достояние. За повече информация или за участие като доброволец, моля посетете LibriVox.org. Каблешков. Няколко месеца как е ралото паднало от ръцете им. Предудността към огнището, връзките на челята, прелестите на тихия селски живот, сладките думи на любовниците. Любовта към отечеството замести всичко. Те живеят само за него. Българио, хвърли своето презрение на хулителите, които разгласяват, че ти можеш да отхранваш само роби. Сърцето на тия роби пие със силата на пет вековните ти теглила. Отечество, Константин Величков. О, Каблешков, бедни! Тос народ поробен, да мисли за слава не беше способен. И го тежеше на негови и врат, без да предизвика гордия му яд. Той беше спокоен, с позор на челото, безропотно хладно живееше в теглото. Яремът му беше и родствен, и мил, понеже се беше с него родил. От люлката с него в живота бе тръгнал, и на труда беше като вол обръгнал. Народът бе мирен и почти засмян. Сред робството тежко ходеше пиян, защото теглото и то е пиянство. И прави по-мило злото окаянство. И разумът мъти на прости и народ, и държи го в дрямка, и прави го скот. Той ядеше, пиеше, жнеше по Петровден, срещаше Великден, чакаше Гергьовден, по Коледа весел колеше прасето. А мъките бяха страшни под небето. Тираните бесни върлуваха веч, полята пищяха от техния меч. Всеки ден от кърви невинни залети, всеки ден злодейства, хабери проклети. Тук обран търговец, друг ранили зле, там урача кърва в нивата нашле. Някой баща беден на седен дечица, днес пламнала плевня, утре воденица. Обири и дъждя, грабеж, произвол. Сюрмахът без стряха, урачът без вол устояха. Турчин безснееше, гладен. Властта беше глуха и съдът продаден. И нищо по-друго. Робът беше як, и гото влачила, ще го влачи пак.
и никоя съвест не трепваше гнявно, против той живене и мране безславно. И слово свободно и надежна реч до никой слух робски не стигаше веч. Левски бе огаснал преди 3 години. И народът спеше, небесата сини блещяха с трепет на тропския край и питаха Бога, до кога ще трай таз земя в теглото и рабските звънци, позорно ще дрънкат и нашето слънце да свети над нея, а да гледа мрак. До кога ще дремят, о Господи благ? Така те мълвяха в пространството чудно, а народът спеше, спеше непробудно. Каблешков избухна една вечер тук и разклати всичко като тръбен звук. Делото се почна и думата падна на земя и стайно за свобода гладна. Дух един потаен навред профърча и всякоя възраст, пол, класа, душа размърда, разбуди като горя спяща, що тихият вятър внезапно разклаща. Някой твар незнаен смъкна се тогас. Сърцата стеснени сетиха за час, че стават големи и тупат по-силно от някакво чувство велико, умилно. И рабското иго стана изведнъж несносно и страшно. Всякой стана мъж. Идеята бърже поникна, порасна, и като от изток зората прекрасна облада душите с новия си жар. Всякой беше бодър, як, слаб, млад и стар. Богати и бедни под покрива сламен, всичките горяха от същия пламен и бързаха нещо да направят там. От толкова търпение усетиха срам. Всичко кипеше, великото слово на сърцата даде биене по-ново. Прежната апатия и хладност и сън сега бяха треска, живот и огън. Усилия, мисли, желания скрити, към една се точка опътиха всите. И преображение внезапно стана. И бащата смаян сина не узна. Младежът забрави шума, веселбите, и фана да дири места по-закрити, за срещи по тайни. И прости чизмар възстола четеше вестника с жар, с глава подпряна с изпуснато шило, и друг път сърце му не бе така било. И скромният учител в своя урок фана да загатва за тиран жесток. И речта свобода да повтаря по-често. И всяко сърце, и време, и место, духът на борбата изпълваше веч. За друго тогава не ставаше реч. Връждите престаха, и любов безкрайна свърза в едно всички, като велика тайна. Всякой бе приятел, всякой беше брат. Забравиха всичко, щото бе отзад. Зависти, раздори и минало мрачна. Като чрез слияне свещено и брачно всички се сдушиха и с веселба решиха се вече за смърт, за борба. Едно дело общо, едничка цел свята, вдъхваше душите, сгряваше сърцата. Въодушевление нечуто за в час смая всеки разум, опи всяка свяст. Народът живееше с чувство само, свободата беше пленила ума му. Той се бе усетил изведнъж голям и готов за бунта, и храбър, и сам. И колосът турски с грамадна си сила, бе за него нищо, империя гнила, способна да рухне при първия крак. И тъмна надежда, и сладостен мрак затуляха всичко. Бъдещето бурно се криеше още в небето лазурно. Явен беше само един идеал, от мечти и светлост образуван цял. И всичко се друго губеше в мъглата. Лудостта владейше, умът ти главата, от друга депотик приемаха веч. Борбата бе близко, близкото далеч. Очите с очите се срещаха скришно, и да се разбират словото бе лично. Тайната бе обща, мракът и нощта свидетели бяха на много неща. И като някой демон подземен и мощен, чукът на ковача не спираше нощем. Желязото меко и светлия жар излизаше утром на лъскав ханджар. Младите крояха опинци хайдушки, продаваха всичко, купуваха пушки. Търговците бледи в застоя голям, оловото само продаваха там. И в избите с кришум с шъпот и с глуми, младите хлапаци леяха куршуми. Булките печаха пексемет тогас. Селяните хитри стягаха без глас, черешови и дънер с обрачи железни. И гледаха важно, мислейки се трезни. И върху Гергиофа балканският лев излазеше златен и зинал за рев. И сте с сили малки, и сте с средства смешни, и сте с глави руси, и сте с пръсти нежни, и сто с възторг луди, и сто с дребен стан, искаха да бутат страшния великан. И в няколко дена, тайно и полека, народът порасте на няколко века. Край на одата Каблешков. Одата Паисий от цикъла Епопея на забравените на Иван Вазов. Този запис е за LibriVox и обществено достояние. Паисий. О, неразумне и юроде, поради что се срамиш да се наречиш българин? Или не са имали българе царство и господарство?
Ти, българино, не прелщай ся, знай свой род и язик. Пъйси, 1762. 120 години тъмнини дълбоки. Там в дън горите атонски високи, убежища скрити от ложовния мир. Место за молитва, за отдих и мир. Де се чува само ревът беломорски или вечния шепот на шумите горски. Ил на звона тежки и на божният звън. В скромна килийка потънала в сън, един монах тъмен, непознат и бледен, пред лампа жумеща пишеше наведен. Що драскаше той там умислен един? Житие ли ново, нов ли дамаскин, зафанат от дълго, прекъсван, оставян, и пред кандилото сред нощ пак залавян. Полич би ли Божи записваше там? Слова ли духовни измисляше сам, за в чест на някой славен чудотворец, египтянин, елин или светогорец? Що за той мореше с тоя дълъг труд? Ил бе философ? Или беше луд? Или той канон бе тежък и безумен, наложен на него от строги игумен? Най-после отдъхна и рече конец. На житие ново аз турих венец. И той фърли поглед любовен, приветен, към този труд довършен, подвиг многолетен. На волята рожба, на бдението плод, погълнал безшумно половина живот, житие велико, заради което той забрави всичко, дори и небето. Нивга майка нежна първенеца свой тъй не е гледала, ни младия герой първите си лаври, ни поетът мрачен, своят идеал нов, чуден, светлозрачен. И кът някой древен библейски пророк, ил на Патмос дивни и пустинни кастрок, кога разкривал е възгладката кожа, тайните на мрака и волята Божа, той фърли очи си, разтреперан, бляд, към хаоса тъмни, към звездния свят, към бялото море, заспало дълбоко, и вдигна те с листи и викна високо. От днеска нататък българският род история има и става народ. Нека той познае от моето писание, че голям е той бил и пак ще да стане. Че от славни и будин до светия тон бил е припознаван нашият закон. Нека всякой брат нашата чете да помни, че гърците са люде хитри, вероломни, че сме ги блъскали и не един път, и зато и не можат нази да търпат. И че сме имали царства и столици, и от нашата рода светци и патрици. Че и ние сме дали нещо на светът, и на всички словене книга да четат. И кога му викат българино бесно, той да се гордее с това име честно. Нека наш брат знае, че Бог е велик и че той разбира български язик. Че е срам за всякой, който се отрича от своя си рода и при гърци тича, и своето име и Божия дар зафърля безумно като един твар. Горко вам, безумни овци заблудени, с гръцка отрова, що сте напоени, дето се срамите от вашия брат и търсите пища на гръцкия разврат. И ругайте грешно бащини си кости, и нашите нрави, че те били прости. Та не вашето племе срам нанася вам, о безумни люде, а вие сте му срам. Четете да знаете, що в стари години по тези земи славни вършили дедини, как с много кралства имали събран и била велика българска държава, как свети Борис се покръстил в преслава, как е цар Асен тук храмове градил и дарове пращал, кой бе Самуил, дето си изгуби душата в ада, покори Дорацо и влезе в Елада. Четете и знайте, кой бе цар Шишман и как нашето царство сториха го плян. Кой бе Иван Рилски, чието свети мощи чудеса се славят до тоя ден и още. Как се крум преславни и с Никифора би и из черепа му руйно вино пи. И как Симеон цар угрите прогони и от Византия приема поклони. А той беше учен, философ велик и не се срамеше от своя език. И кога нямаше кого да надвива, той пишеше книги, за да си почива. Четете и знайте, що съм аз писал, от много сказания и книги събрал. Четете, о братя, да ви се не смеят и вам чужденците, да не се гордеят. Нави моята книга, тя е вам завет, нека се преписва и множи безчет, и пръска по всички поля и долини, де българин страда, въздиша и гине. Тя е откровение, Божа благодат, млади и прави мъдър, а стария млад. Който я прочита, няма да се кае. Който знае нея, много ще да знае. Тъй мълвеше то с мъж, в килията скрит, с поглед умислен, в бъдещето впит. Който много бдения утрин ни пропусна, но пачето перо нивга не изпусна. И против канонът и черковни извън, работи без отдих, почивка и сън. Тъй мълвеше преди 120 годин, този див светогорец за рая негоден. И фърляше тайно през мрака тогас,
най-първата искра в народната свяст. Край на одата Паисий. Одата Братя Милатинови от цикъла Епопея на забравените на Иван Вазов. Този запис е направен за LibriVox. Всички записи за LibriVox са обществено достояние. За повече информация или за участие като доброволец, моля посетете LibriVox.org. Братя Миладинови, попейте ми красни македонски деви, попейте ми вашите невинни припеви. Втъкнете си китки, пратете ми клик на вашия крашен и звучен език. Треперяйки сладко, аз ще да ви слишам и към вас ще фъркам и ще да въздишам. Ведно с тиха струма, ведно с мътни дрин, ведно сека жални, що праща пирин. Летете, ехтете, песни македонски, печални кът песни на бряг вавилонски. Сдружени с въздишки и соковен звън, дигайте, будете от гробния сън, те спомени стари, те предания вети, що кът сенки чудни пълнят вековете. Юнаци измрели без гроб, без венци, за хорска свобода паднали борци, орляци левенти, дружини отбрани, покрити с слава, с кърви и срани. Наредени мълком, готови за бран, около крали Марка, вечен великан. Дивни крали Марко, все славянска славо, на тъмни фантазии, създание мъгляво, Ролан Македонски, заветен и мил, ти векове с твоето име си пълнил. По кои полета, по коя пустиня, ти не си размахвал сабия дамаскиня. Де не се е мяркал твоят страшен стан, къде не си мятал златен боздуган, де не си се борил с муса кесиджия, де не си препускал коня шарколия. В коя скала здрава, в кой камък як, Дирия не остави грамадни ти крак. От Белграда до Прилеп, де в глуха пещеря, турят ти въртопа тъмните поверя. До Кукуш печални и до Хеликон, призракът се носи на черния ти кон. И се мярка твоята неизмерна сенка, коя ли бе тая баснословна ненка? Що откърми, той е дивен изполин, с един крак на Емус, с други на Пирин. Летете, о песни, спомени големи, въздишки последни за бившето време. Пейте ги, девици, при пинди, при шар, пейте ги при струга, град хубав и стар, дето се родиха двата Милатина, на Македония двата верни сина. В влажни тъмници, пълни с мрак, вони, помежду вековни и потни стени, гниеха два братя, вокови два роба, кът два живи трупа, фърлени в два гроба. Векове минаха, от слънце заря, нито от надежда до тях не огря. Проклети бъдете, о тъмници влажни, колко ви изтопихте сърца, сили, снажни, колко зли насилия, жертви, младини, погълнаха вашите смрадни глъбини. Димитрий бе влязал пръв у своята бездна, Константин по-после кът него изчезна. Защото в един век, за правдата глух, разбуждаха смело народният дух и на братя, родни чрез родното слово, те готвеха битви и бъдеще ново, защото те първи усетиха срам, той велико чувство и в глухия храм. Сториха да екнат химни ясни Богу на език погребан от векове много, защото казаха: народ сме велик и Господ познава нашият език. И викнаха силно: мрази ме хомотът, позорен и мръсен на фанариотът, защото смеяха, без да ги е страх, със силни да се борят и не бе ги грях.
да пропаднат жртви заради народа с тие сладки думи. Наука, свобода, защото сбираха песни по цял край, тъй както при Тунджа момите през май триндафили сбират и в кошници гуждат, затова по-рано от сън се събуждат, защото увиха китка миризлива от здравец и росен и от класна нива, защото от всите гори и реки, седенки и сватби, хора и тлеки, напевите сбраха, въздишките сляха, на седата старост в памета копаха, защото струпаха в един общи тон всичко, що бе отзив, припев, звук и стон. Затова една нощ патрикът нахлузи своето черно расо и злобно каза: за тез два хайдука трябват железа. И ето защо са днес калковани и в тия тъмници живи закопани. Дълго те търпяха, тъмничният смрад отравяше бавно животът им млад. Везапно известие за милост достава и фенер, котило на ехидна раса, гнездо на коштунство, на леност, на блуд, фенер, по срама си позорно прочут, фенер, откъдето през векове цели разврат и мъртвило в света са селели, и който заболи всичкия възток с една гъста мрежа и никой тълчок, на духа не даде нито мисъл нова, на човека паднал в дрямка сурова, без вяра в борбата и без идеал, фенер при таква звест потрепера цял и уплашен рече: друг е Божий съд, тия два убийца трябва да умрат. И кът се прекръсти, прати им отрова, нощта бе студена, мрачна и сурова. На заранта рано тъмничния свод огласиха думи: милост и живот. А бедните братя в предсмъртни страдания изпущаха своите последни стенания. И вече обзети от гробния хлад, те пращаха с Богом на Божия свят. И сушняха тихо с гъснееща сила: как много те любим, България мила! 1882 година, Пловдив. Край на одата братия Миладинови. Одата Раковски от цикъла Епопея на забравените на Иван Вазов. Този запис е за LibriVox и е обществено достояние. Раковски. Мечтател безумен, образ невъзможен, на тъмна епоха син бодър, тревожен. Раковски, ти дремеш под бурена гъст, из който поглежда полушчупен кръст. Син, дреми, почивай, ти който не спеше. Ти кой беше вихър, котел, що кипеше, над някакъв злобен, стихиен огън. Спи, кой ще разбужда вечния ти сън? Природата веща беше се сбъркала, тя от теб да стори гений бе искала. Затова в глава ти като в една пещ фърли толкова с пламък и възторг горещ. Но друг таен демон се намеси тамо, ти стана създание от крайности само. Елемент от страсти, от злъчка и мощ, душа пълна с буря, с блясък и с нощ. Твоята връжда беше връжда сатанинска, твоята любов беше любов изполинска. Любов без съмнение, без свяст, без предел, щокът кръст огромен ти беше понел. Твоят символ беше смърт или свобода. Сънят ти Балкана, кумират народа. Народа с безчестие и с кърви облян. Твоят живот цели беше един блян. Ти гледаше бледен в бъдещето скрито. Ти се взреше дръзко в миналото срито. И оттам влечеше като победен знак векове от слава затулени в мрак. За царе, юнаци, вълшебни предания, обраснали с плесен старинни сказания. Твоят орлов поглед виждаше навред от българска слава останки безчет. И в тъмна ни древност, бездънна провала, ти вкарваше смело вселената цяла. Нищо невъзможно за теб не оста. Ти даваше образ на всяка мечта. На неми загадки, свинкси безответни, предлагаше твоите въпроси заветни. Историята, мракът, времето, редът не значиха много в големи ти път. Ти иска да бутнеш от дух безпокоен, нещастен мечтател, апостол и воин, в един час делото на пет векове. Чухме ние твоите горди викове, когато при Сава и при Дъмбовица викна пръв: свобода, сияйна езорница. И ту с перо остро,
ту с гореща реч, надеждите сейше, наблиз и надалеч. Един само буден сред толкова спящи, ти един за всички като демон бдящи, работи, бори се, стреска, вълнова. Тук мъдрет замислен, там луда глава. Мрачен узник в Стамбул, генерал в Балкана. Поет и разбойник под съща премяна. Мисъл и желязо, лира и траба. Всичко ти бе в купон за една борба. Историята има да се позамисли, в кой лик безсмъртен тебе да причисли. Ти умря. И пътят към гроба ти ням, обрасъл е вече с бурен голям. И прахът ти гние без сълзи набожни. Не зарасна само, герой от тревожни. Проломът широки, който ти тогас, в бъдещето тъмно отвори за нас. 1882. Пловдив. Край на одата Раковски. Одата Караджата от цикъла Епопея на забравените на Иван Вазов. Този запис е направен за LibriVox. Всички записи за LibriVox са обществено достояние. За повече информация или за участие като доброволец, моля посетете LibriVox.org. Караджата. И търсят духа на Караджата. Ботев. Бунтът бе помазан. В горските усои паднаха убити всичките герои. Сам Хаджи Димитър между них оста, защото числото надви храбростта. Първото движение, първата дружина, дойде като буря, като сън премина. Метеор невиден в една тъмна нощ. Покаците диви трепереха йощ. От гърма на боя, от таз нова дума, свобода, що мина из тяхната шума. Якът разнесе като един дъх, от урва на урва и от връх на връх. Дето снегът мята бяла си покривка. Юнаците спяха без гроб, без завивка, навръх планината. Ни един от тях боя не остави, не усети страх, защото когато Дунава минаха, кръстосани саби мълком целуваха, защото на всички в гордите души свободата сила и кураж внуши. Командата беше на месо удрете, лозинката беше момчете, умрете. И гордият Ванков издигаше с гнев, из дима високо свиления лев. И смъртта безнейше на сгънта из роя, и стотина турци паднаха в боя. Пашата оплашен и с навъсен лоб изпрати 100 пушки срещу един роб. И 1000 вълци срещу една чета, минала кат сянка по тия полета. И момците наши умряха с чест. Мидхат бе доволен от такава вест. В тоя час вълците, кои мършат, търсят, с крак гърди им ровят и меса им късат. И гладните орли, оплескани с кръв, в мъртвите им очи удрят своя клъв. И мухите златни в бръмчащи рояци лакомо налитат немите юнаци. Изложени голи под слънчеви жар. Мидхат бе доволен, пантер див и стар. Той пе победител и снага му гнила, потръпна от радост, той дигна бесила по всичките ъгли и настана плач. И тръпки побиха бедният орач, пред тия плашила нови проклети. Децата пищяха от ужас обзети, и горките майки дишаха едвам, дорде да познаят кой се люшка там. Страхът беше общи. Тъмниците бяха наблъскани, вредо младежи висяха. Едни мряха в гръчки, други с образ син, трети от страх мъртви, жълти като смин. Сякаш бе настала смърт и черна чума. Брат не смейше с брата дума да продума. Синът от баща си трепереше бляд. Измяната, призрак из тъмният ад. Шушнеше зловещо и ужасът сейше. Въжето неспирно се с нещо люлейше. Страхът бе на всички лицата въпцал и своя зловещи печат бе им дал. В това подло време, в балканските габри, войските фанаха караджата храбри. Той беше юнака с горещата кръв. Караджата храбри в битките пръв,
мъдрец в съвета, орел в планината. Зачетата гордост, слава на борбата. На Хаджи Димитър, съратник и брат, като него храбър, като него млад. Чувства се велики в двамата горяха. На същото знаме служители бяха. На същата мисъл, жив образ и плът. Един бе главата, другият умът. Един беше вожда, другият кърмачът. Към смъртта готови еднакво да крачат. Караджата беше звързан, окован, окръжен от мръсна и свирепа сган. Кръвници, остатки от разбити орди, що го на въжето завлачаха горди. Сам си от борците боя преживял, разбит, злополучен, с кръв оплискан цял. Като лъв ударен, кой кръвта си губи, караджата гордо, сред смехове груби, вървеше замислен към позорни стълб. Елемент ужасен в народната скръб. Тълпата край него метежно ревеше и на всяка крачка повече растеше. Солдатите груби не сещаха жал, децата по пътя фърляха му кал. А една кадъна чехала извади, избя с възлице му три удара даде. Той вървеше мрачно, спокоен и глух, на псувни, обиди. Силният му дух летеше към боя, де бяха остали другари за клани, мечти, идеали. Той виждаше ясно бунтовния лев, летещ над глава им и готов за рев. И горите красни, и у нас природа широка и чудна и пълна свобода. И Хаджи Димитър, цял в кърви облен, който му ревеше: «Що се вдаде в плен? Караджа, без тебе не умира мази!» Кога до въжето той се дотътрази, очи му светнаха с небесен светлик. Той надугърди си и нададе вик. Изганта утихна и занемя даже, за да чуи по-харно какво ще да каже последния въстаник за последен път. Защото в тези дни на ужас и смърт, при многото подлост, предателства, глуми, казваха се често и големи думи. Из някои силни, големи сърца, защото сред тия сплашени лица, понякога взорът срещаше титани, на челата стайни слова начертани, като станки славни от друг някой род, не останал вече под Божия свод. И ето що каза тогас караджата, с поглед към народа и към небесата. Прощавайте, братя, отивам сега. Отивам в душата с голяма тъга. Не умрях в Балкана от моите рани, затова сте вие тука днес събрани. Сълзи не ронете за мен тоя път, ами се гответе и вие за смърт. Защо настанаха нови времена, в кои на кръвта се не дава цена. И гробът е по-мил, нежели позорът за всички, що мислят и честно се борят. Не съм аз последен и не съм аз пръв, дето тъй умирам. Българската кръв, реки ще се лее, смърт или свобода, без нейте тирани, но жив е народа. Юнаците с нази не ще се скратят, нашата смърт ще вдигне други да мрат. За едно го 300, за двама 1000. Чуйте ме, тирани, ние сме племе младо, искаме свобода, няма да се спрем. Ще се борим с вази, ще морим, ще мрем, та пак да възкръснем. Бъдещето цяло аз го виждам ясно, като в огледало. Скоро ще да рухне зверската ви власт за бой, отмъщение, за смърт, за свобода. Но аз и умирам, да живее народа, смърт или свобода. И кога се люшна из въздуха он, то хиляди гърди издадоха стон. И дълго и още време там, под небосвода, кънтяха те с думи: свобода, свобода, смърт или свобода. Край на одата караджата. Одата 1876 от цикъла Епопея на забравените на Иван Вазов. Този запис е направен за LibriVox. Всички записи за LibriVox са общественото достояние. За повече информация или за участие като доброволец,
моля посетете LibriVox.org. 1876. Брациково падна подир славни битви. Както вред, борбата почена с молитви, с надежди и песни, и свърши с погром. Батак се предаде, уви, пълзешком. Копривчица легна при първата буря. Топът черешови не спаси клисура с високите урви. Бледната зора видя в кръв и в пламък средната гора. Панагюрци храбри след 10 дни горди откриха вратите на мръсните орди. Каблешков, героят, таз душа вулкан, биде фанат пленник чрез един аркан. От селя непрости и лъвът Бенковси, туй смешение, страмна от Левски и Раковски, загина юнашки въз една река. Издаден не казвам от коя ръка, защото срамът ми изгаря челото. Борба страховита, в която числото надвина възторга, таз плява, тоз дим, ударът бе тежък и неотразим. Бунтът се удави в паника ужасна, де всичко високо падна и угасна. Инстинктът на роба обади се пак, с всички си ужас, с всички си мрак. И падания бързи, и измени нови, стиден плод на дълго влачени окови, върлиха в борбата своя вечен срам, и тази епоха на кръв и на плам, през всички епохи и през вековете, ужасна и мрачна, в хаоса ще свети, растеща всечасно в по-голем размер, и ще фърля вечно като облак чер, въз нашата история една сянка тайна, от кръв и позори и слава безкрайна. Край на одата, 1876. Одата Волов от цикъла Епопея на забравените на Иван Вазов. Този запис е за LibriVox и обществено достояние. Волов. Те бягаха бледни пред дивата сган. И Волов, юнакът, цял в кърви облян, извика: О Боже, о адска измама! Подвигът пропадна и надежда няма. Къде да се скрием от безславната смърт? Балканът. Аз нямам завази, ни завет, ни път. Градът. Аз имам бесила. Хижата. Аз имам проклятия. Янтра. Елате, нещастни, в моите обятия. Пловдив, ноември 1883. Край на одата Волов. Одата Опълченците на Шипка от цикъла Епопея на забравените на Иван Вазов. Този запис е направен за LibriVox. Всички записи за LibriVox са обществено достояние. За повече информация или за участие като доброволец, моля посетете LibriVox.org. Опълченците на Шипка. 11 август 1877 година. Нека носим и още срама по челото. Синила от бича, следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор, да висне като облак в наши кръгозор. Нека ни отрича историята века, нека е трагично името ни, нека беласица стара и нови и батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмихи обидни, щупенте окови и дирите стидни, по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар, нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде на връх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и със кървав мъх. На безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живее
и в нашата история, кът легенда грей, едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът, и на клеветата строшава забът. О, шипка! Три деня младите дружини, как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят, на боя ревът. Пристъпи ужасни. Дванайсети път гъсти орди лазят по урвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: «Търчете, там усарайте!» И ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговари с други вик: «Ура!» И снов дъжд куршуми, камъни и дърви, дружините наши оплискани с кърви, пушкат и отблъскват без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повеч мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрат, идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат, българи орловци, като лъвове тичат по страшни редут. Не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. Три дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братските орли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат. Но честно, без страх, кът шепа спартанци под сканта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно: «Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори». При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди. Бесни и шумещи, о, геройски час! Вълните намират канарито газ. Патроните липсват, но волите траят. Штикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрат. Пред цяла вселена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връх високе, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко е камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабайте телата, някой се изкряска. И трупове мъртви фръкнаха завчаска. Кът демони черни над черни рояк, кът урят, струпалят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, ведно да се бият, живи и умрели. И въздухът цепят с демонски вик, боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди. И фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки, гълтът потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес и още Балканът, щом буря зафаща, спомня тоз ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва и от век на век. Пловдив, 6 ноември 1883 година. Край на одата «Опълченците на Шипка», край на епопея на забравените от Иван Вазов.